за Паламура. Малко вентилации. Четири палфингера горе-долу. Летовидието реален мащаб. Ето още едно ниво право надолу, което е абсолютно идентично копия на това ниво. Ето, продължаваме с тази вентилация. До вечера ще снимаме завършен вид днес, колко сме постигнали допълнително. Ето тук ще пуснем и пожарни въздуховоди нагоре към тези отвори. И така. Да няма спекулации повече, нашата фирма с какви мащаби работи. Сега ще покажем още малко. Като това ни е новият малък обект, следващото, което предстои, е около 4 пъти по-голям. Ще започнем 12 юни. Така. Погледайте се, да видите батко Владко какво прави. И така продължаваме още, има още 100 метра надолу, не смятам да се разхождам. Предполагам, че всеки от вас ще придобие реална представа за мащабите. Благодаря ви.